Здравей! Що идиш ли вкъщи, като се освободи? И как с най-голям кеф, според мен. Да. Мъничка! Тя ще си тръгне сега. Кой път? Един. Цвицко! Цвицко! Виж как търси контакт. Да. Значи Мило трябва да измисли нещо друго. Ела да те види, ела да те изтракне. Ела моето момиче. Можеш ли да направиш? Ма клипче прав в момента. Ела моето момиче. Бъч! Ела. Ела. Ела тук, ела. Ела, куче. Айде ставай горе, айде. Ела да покажеш как вървиш, ела. Ела, айде. Ела тук, ела.